Така, сега ще започна видеото с едно разяснение. Това ще бъде може би последното видео за перфектния кремов райс, как да се направите. Всеки ме пита как го правиш, що го правиш, що тъй, що моето е на буци, що моето не е на буци. Така, първо, трябва ви везна, кутия, ето толкова дълбока. От джамбо са тези кутии с зелени капаци по принцип. Другото, тайната съставка по-финно от оризовия гриз, който масата ползвате, това е оризово брашно. Каквото и да е, просто да бъде финно смляно оризово брашно. В момента съм в дефицит, дълбок и си го правя с малко повече вода. Самото оризово брашно. Сега, добавяте, зависимо от количество въглехидрат, което искате да приемете, дадено количество и вода. Аз го правя 1 към 6,5, 1 към 7 в момента. Тоест, на 100 грама оризово брашно добавяме 700 мл вода. Сега зануляваме везната и си добавяме малко вода. Претегляме водата да видим. 558 мл. Грама, милилитри е най-съща мерната единица като тегло. 699. Добре, за 1 мл няма да бягаме. Това нещо го оставяте така. Не го бъркайте, нищо не го правите. Не се прави нищичко. Просто го взимате и го поставяте в микровълновата. Взимате го и го оставяте в микровълновата. Моя най-добър и верен приятел в ежедневието работи всеки ден неуморно от 40 до 1 час. Минути на ден, всеки ден. Така, според това колко ви е силна вашата микровълнова, тази е 800 вата. При нея с количеството 1 към 7 вода става за 8 минути и половина. В перфектна консистенция, надуто и просто идеално. Няма нужда от бъркане, нито от нещо да му добавите към момента. Сега нагласам си едно 8 минути и половина и ще се видим след 8 минути и половина да ви покажа готовия резултат, как трябва да бъде издуто и после да се почине. Така, малко бързо включване да направя нуждите от уточнение. Извинявам се преди малко с шумотението и всичко, понеже синджера ми явно се е търкал в микрофона. Но се надявам да го чуете добре. Така, всичко до момента е строго индивидуално за мен. В момента аз съм в дефицит. Иначе, когато сте в основа, може да си го правите без проблем 1 към 3. Процедурата е същата и става по-бързо готово в самата микровълна. В момента чакам още времето да изтече. Не е изтекло и съм подготвил следващата партида, която е ето тук. Така че искам да ви кажа едно. Трябва за всеки да се намери индивидуалния подход и това, което му трябва като количество и хидрати. Но тази рецепта става доста обемна, запълваща, за дефицит е просто идеална. Не хапвам картофи, понеже не ме държат фул, дори че имат калий в тях. Просто не ме държат фул и не ми зареждат мускула по този начин. Приемам си потасиума на добавка, т.е. калия и перфектно количество сол и така съм максимално хидратиран и имам оптимален електролитен баланс в моето тяло. Така, тук може да видите крайния резултат. Как се е получил. Виждате за какво става въпрос. Трябва хубаво да се е надуло догоре. Много добре да се е издуло. И по този начин нямате вода, след като изтини. Тук има съвсем малко остатъчна, може би още малко му трябваше, но бях прекалено нетърпелив. Хубаво да се издуи до ръба, наблюдавате го, разбира се, но когато се знаете водата и съотношението колко да стои, става перфектно. Ето сега ще видите какъв обем става. Това е направено за 70 мл вода и 100 грама оризово брашно. Кутията тежи 73 грама. Погледнете. Само 80 въглехидрат в цялото това нещо. Имате 800 грама храна. Към него си добавяте замразени плодове и всичко останало. Сега ще ви покажа след тренировъчното, след като го направя, защото това ми е преди тренировъчното хранене. То е още по-топ. Така, докато чакам моето след тренировъчно хранене да бъде готово в микровълновата, ще направим топинга за него отгоре. Трябва ви една купичка, каквото прецените по ваш избор. И по ваш избор, нали? Използвате дали скир, дали извара. С изварата става леко по-солено, понеже уж няма сол в нея, но ми става по-солено като вкус, не знам защо. С скир става още по-добре да го направите. В момента просто нямам наличен такъв скир. Така, от нея си я взимате и си добавяте 100 грама
извара. Към тази 100 грама извара, след като си я добавите, сега ще ви покажа тайната на още обем. Защото тази извара, конкретно на марката Мероне, е доста суха и поема вода. А тази вода просто прави магията за още по-голям обем на самата течност, която се получи на самия крайен продукт. Секунда. Така, имаме 100 грама от нея. Добавяме си 50 мл вода. Така и става просто супер. Ето така, може да не ви изглежда особено апетитно в момента, но ще го направим. Добавяте си и съвсем леко разбърквате. Тя става с такава консистенция, че може без проблем да сгъстява се и си става просто страхотна. След което добавяме и тайните съставки, ако мога да се изразя, моите съставки, които предпочитам. Ето виждате, горе-долу е почти течна консистенцията. Но когато добавим, може би един от най-добрите, най-ароматни протеини, които съм пил и най-добър съотношение цена-качество, не е реклама, разбира се, е изолата на Kai Green Core Champion с вкус дилшен шоколад, който и вкус да вземете, мисля, че всички са добри, няма лоши вкусови. То може би бисквитката е топа и ванилята също е доста добър. Добавяме си една доза от него. Така, 30 грама изолатка. Перфектен просто и прави доста добър вкус към тази смес, която ще забъркаме тук в момента. Изключително семпло хранене, лесно за приготвяне, така че няма никакви проблеми с него. Сега се сгъстява адски много, дори само от 30 грама протеин. Сместа става супер гъста. И сметнете, имаме 100 грама извара, може да сложите и повече, разбира се. Така, 100 грама извара, 30 грама протеин, 50 мл вода. До тук имаме 180 грама добавка, само към хапването. 180 грама е доста количество и то засищащо. Ето виждате как става. Доста се сгъсти самия продукт, има още малко да се разбърка, но просто става топ. Така, всичко се движи супер. И по принцип, сега към него си добавям 50 грама замразени горски плодове. Но ще го направя за завършъка на видеото, за да изглежда и крайният продукт малко по-красив, отколкото да ги вкарвам тук. Така че сега ще видите, след като го изкарвам от микровълновката, полея си го и добавя и другите неща, които правят още по-добър и на самия вкус. Така, първото го не съм до хубаво, второто определено го направихме брутално. Така както виждате, хубаво издуто до края, без абсолютно никаква вода. Това нещо сега сляга, както другото. Вече е слегнало. Една вечер, когато престои в хладилника и става просто брутално. Правете си храната от миналия ден за другия ден и нещата никога няма как да ви изненадат в обстоятелството. Така, оставяме го леко да почини, защото го сега сложа това, просто той ще потъни навътре. Истина, самия ни продукт, хоризонталното брашно, истина, разбъркваме си съвсем лекичко. Топинга за него, който се състои от 100 грама извара, както казахме, една доза изолат, хубаво разбити, просто си става бруталийка. Така, разнасяме го хубаво навсякъде. Обираме всичко, защото това си е 100% качествен протеин. Не трябва да имаме нито една капшица по самата купа, по възможност, защото това все пак е нашия протеин, който е изключително важен за след тренировъчно хранене. Нали, разбира се, имам и пиле, което ям преди това, но от тук си добавям още 30 грама качествен протеин с добро количество левцин, което стимулира mTOR, т.е. мускулно-протеиновия синтез.
Така че да не изпадам в детайли за това, да не правя клипа за mTOR цикъла и как действа и как се освобождава. Ще приключа тук. Така. Изключително добре се получи всичко. Така. Тук е крайният продукт. После ще го заснема. Това е част от крайния продукт, също се извинявам си. И тайната. Тук вътре имам и сукралоза, подсудител. Пробил съм шишенцето с една малка игла. По този начин то впръсква навсякъде равномерно количество подсудител. И всяка хапка да е сладка, идеално отсладена. И перфектно си пръскате навсякъде, така на грубо около 2 до 3 мл слагам. 1 мл се равнява на 18 грама захар като сладост. Аз вече го знам на око без да го меря. Така, към което имаме ниско маслено какао и канела. По 2-3 грама от двата продукта. Съвсем така канелата, за да допринесе за по-добра кръвна захар след тренировка. Перфектно. Какаото си имаме добро количество антиоксиданти, също и в замразените плодове имаме много добро количество антиоксиданти. А какаото изключително много ми харесва просто да го хапвам. Така около 2-3 грама. Режа пакетите изключително на тънко, за да може да ги впръскват все едно и така. А не да се изсипва рязко, на места да има адски много, на места да няма нищо. И с потупваща техника всичко става просто перфектно. Това са такива малки трикове, които просто е много хубаво да ги знаете. Така, всичко е супер към момента. И 50 грама микс от замразени плодове. Разнасяме си хубаво. Направо да го заедеш сега, ама ще го ям утре чак в 4 часа. Но няма как. Бруталийка просто. Това нещо, след като престои в хладилника, става 10 пъти по-вкусно, ако го ядете топло. Защото топло, когато го ядете, не е така. Просто не усещате вкусовите му качества. Затова всички качествени десерти, дори по заведенията, ако се замислите, се сервират студени. Защото тогава най-много усещате вкусовите качества на самия продукт от десертите специално, нали, когато говорим, не говорим за солени неща. Така, сега ще взема камерата и ще ви покажа финалния продукт, който просто е само за снимка. И тук виждате финалния продукт, който е просто брутален. Даже сега ще го изтеглим, за да видите какво обемно хранене може да получите само с тези съставки. Така, кутията 70-80 грама. Пак казвам. Ето, погледнете. Килограм 150 грама. За след тренировъчно хапване. После, как да бъдете гладни в дефицит. Така че това е просто перфектното след тренировъчно хранене за гладници в дефицит. И така, благодаря ви, ако сте гледали видеото до тук, ако видеото ви е харесало и е задоволило всички ваши въпроси, как си направите перфектния кремов райс, пробвайте го, експериментирайте го, разбира се. Така че, ако имате още въпроси за каквито да е други теми, храни и хранене, може да ги зададете отдолу в коментарите или да ми пишете на лично съобщение. Благодаря, че гледахте видеото, абонирайте се за канала, разбира се, и бъдете живи и здрави!